Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия клип в Райдера. Защото днес продължаваме нашата поредица. В миналия клип ви казахме, че ще ходи на едно Фънтопия, нещо такова, в София в София. И днес ще видим с какво и с кого ще бъдем. Така, тук има ето две листчета, на които пишат с какъв транспорт. Обаче влак не го включихме, защото влака нещо не се струва много бърз. А тук има още много, които определят с кои хора ще ходим. Така че оставете един лайк и се абонирайте само точно с камбанката, за да получавате известие на всеки мой нов клип. И сега приятно гледане! Така, ще започнем с транспорта, за да видим с какво ще пътуваме. Така, разбъркваме. Не знам кое с какво е. Така. И сега аз избирам едно листче. Искам със самолет, защото за първи път ще пътувам с водолет. С самолет. И избирам си това. Хора, това е ново листче, защото това би било друго листче от това, с което ще ходим. Нещо много сме се объркали. Сега да разбъркаме. И този път да видим кое ще ни се падне. Така, избирам това. Хора, самолет! Yes! Ей, самолет! Извинявам се, ако пише грозно, но не мисля. Окей, сега взимаме това лище с самолет. Оставяме го тук. Ето. И сега тук ще видите какво сме приготвили. Едното е с всички. Каката на този, който снима. На тази, която снима. Мама, тати и с приятели. Сега искаме с приятели да се надяваме. Нямам представа кое какво ще ми се падне. Микс. И сега, след като сме ги разнесли, сега ще се избера едно. Това е едно от най-решаващите рундове, защото ако се падне, например, само аз, също и аз има, това ще е много тъпо, защото само ще ходя. Или всички, или с приятели. Най-вече с приятели. Така. Избирам си това. Да. Сега нека да го отворим. С приятели! Хора, с приятели! Аз изобщо не знаех. Изобщо не знаем, хора. Не се лъжа. Това е най-големия късмет, който съм очаквал през живота ми. Не знам, ако се глези, просто аз съм пума. Да. Окей, хора, сега обаче искам отново да се пробваме с самолет и кола, защото искам и кола, защото обичам да пътувам, но обичам и самолет. Така че втори шанс имам. Така. Сега да го затворим това хубаво. Така, разбъркваме.
Разбъркваме. Но искаме самолет. Не знам защо почнах от начало, но добре, избирам си... това. Опа, да видим. What the fuck? Мале, хора! What the fuck? Извинете ме. Добре. Това извинете ме. Това е нещо огромно. Наистина, искам много да пътувам, но това е около час и половина или половин час една. Ходили ли сте в Фантопия? Защото мисля, че ще е много готино. И да. Чао. Значи това е най-късметлийското нещо, което може да ни се падне. Ще пътуваме с самолет. С приятели. Обаче има една уловка. Има една уловка. Ако ще е с приятели, те дали ще искат със самолет да пътуваме? Това е единственият проблем, който може би означава втори шанс. О, хора, това защо не е добре? Мале... Добре, втори шанс. Окей, хора. Следващ шанс. Започваме обаче от тук. И пак ги разбъркваме. Така. Микс. И така мисля, че сме готови. Сега слънцето ме пожелава късмет. Така, избирам си. Опа, това се вижда. Това е с приятеля. Да, това е с приятеля. Добре. Опа, изгубих го. Добре, изгубих го без шега и без лъжа. Така. Сега. Те всичките се виждат, брат. Те всичките почти. Това е най-гадното, което се вижда лично. Така, аз ще затворим очи сега. Избирам си това. Какво ти? Тати! Не, връщам се обратно. Не, хора, как е нормално баща ми? What? И мислили сме най-простите думи. Не мога. Връщам се старото, обаче, добре, виж сега. Връщаме се старото с самолет и с приятели. Значи, това е с приятели. Значи, план Б с самолет или с кола. Ето ги. Не ги виждаме. Mix up. Не, хора. Изгубихме си другото лище. И кое остана тук? Самолет. Вау! Окей. Това как ще си изгуби лището сега? Мене ще ме убият, защото съм в спалнята. Ето го май. Мама. Добре, хора. Видяхте. Самолет и с приятели ще направим. Ще снимам. И моля ви се, абонирайте, защото това е истинската ми мечта. Не мога да се направя TikTok, защото не разбирам от такива работи. Но ми направиха само YouTube канал, защото мисля, че е по-яко. Но и TikTok е яко. Аз само в TikTok гледам клипчетата само. Не мога да фолу. И затова аз много се притеснявам, когато казвате избери се един цвят или ще имаш 30 години лош късмет, примерно. Избирам червено, примерно. Всичко. Трябва да направя фоло, комент. Аз не мога нищо от това. И лайк. Нищо от това не мога. Нищо. И толкова много се притеснявам. Сега ще свършим точно на 10-та секунда, минута. Чао, хора!